Денят на живо започва. Здравейте! Как се пътува с градския транспорт в София по новите правила? Мой гост е изпълнителният директор на Център за градска мобилност Димитър Дилчев. За работата на общините при липсата на бюджет, има ли риск за изпълнението на европроектите и проектите по плана за възстановяване? Очаквайте разговора с Силвия Георгиева, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините. Започваме с горещата тема – градския транспорт в столицата. Здравейте, добре дошли, господин Дилчев. Здравейте. И честита нова година. Благодаря. Пожелавам ви здраве на вас и на зрителите на Нова Нюс. Господин Дилчев, всички в момента чакат отговор на въпроса, защо премахнахте месечната карта за една линия в София. Първо е интересно защо се повдига този въпрос чак сега. Както знаете, тарифната политика беше приета след повече от година работа в работна група през юли месец в Столичния общински съвет. Новите превозни документи са факт от септември. Вече знаете, младежката карта, една нова придобивка за младите столичани, възможността да си загубите годишна карта, ученическа или студентска, на цена от 200 лева. Всички тези неща станаха факт от септември. Това, което по план беше гласувала наредбата, е да отпаднат продажбата на карти за една линия и някои други дребни промени от началото на тази година. Така че това е факт като решение вече повече от 6 месеца. Това е решение на Столичния общински съвет, така ли? То вече е факт по наредбата. И от началото на тази година тези превозни документи не се продават. Всеки обаче, който си е закупил такъв превозен документ, независимо за 2, 3, 4 или 5 месеца, той ще бъде валиден, докато не изтече и неговия срок. Много хора се надяват това да се промени. Оказва се, че много хора са ползвали една линия. Например, отиват до работа с един автобус или само с метрото и се надяват това да се промени. То не зависи от вас, а зависи от Столичния общински съвет, така ли? Да, така е, но все пак целта на тази тарифна политика е да успеем заедно с другите мерки, които предприема в градски транспорт и обновлението на парка и разширението на метрото, защото това са инвестиции в стотици милиони, постепенно да успеем да убедим гражданите, че е добре да се ползват дългосрочни превозни документи, с които се пътува изключително удобно и не на последно място най-евтино. По-изгодна карта за всеки активен работещ софиянец от годишната карта за 365 лева няма. А както знаете, от септември имате възможности да купувате на 3 вноски разсрочено, което прави този продукт още по-привлекателен. Така че целта на всяка една политика е да успее да ни убеди, отново ще повторя, заедно с всички други предприети мерки, да станем редовни ползватели на градския транспорт в София. Независимо дали отиваме денем само на училище или само на работа, когато излизаме на други места, също да ползваме градския транспорт или да ходим пеша, но да не излизаме с личния си автомобил. Сега казвате, най-изгодна е годишната карта и до сега имаше такава възможност за 365 Точно лева, така. Само че еднократно трябваше да се плати. Имаше и вариант за разсрочно, който се оказа не особено популярен. Ами трябва да ви кажа, че към днешна дата най-голям брой от пътуванията в Столичния градски транспорт вече се осъществяват с годишна карта. Било то за младежи, било то за ученици или студенти, или годишната карта от 365 лева. Тоест хората си купуват годишна карта? Да, защото пак ще кажа, това е най-удобният начин с едно отиване до каса на Центъра за градска мобилност. Вие получавате превозен документ за цяла година, като изключително важно да припомним, че вече имате възможност да го зарежете и през веб-портала на Центъра за градска мобилност, като си седите на дивана вкъщи, като се изгуби, има процедура, отивате, казвате си профила и ви се издава нова пластика с превозен документ. Само да кажем много бързо, какви са условията сега за тази годишна карта? Ами, разсроченото плащане плащате 150 лева. На края на третия месец. Началото? Да, плащате още 120 и след още 6 месеца, т.е. на края на 6-я месец, плащате още 100 лева и следващите 6 месеца вие сте изряден пътник в Столичния градски транспорт, както отгоре, така и в метрото. Добре, хартияният билет отива в историята. Хартияният билет отива в историята. Той вече не се продава от 1 януари, но всеки, който го е закупил, ще има възможност до края на февруари месец да го ползва. И от началото на март предстои премахване на така известните на всички перфоратори в Столичния градски транспорт. Край на март изчезват перфоратори. Да.
Да, още от началото на март перфораторите в наземния транспорт поетапно ще започнат да бъдат демонтирани. Сега, да погледнем вариантите, които предлагате. Билет 30+. Билет 30+, с прекачване, това е на същата цена. От 1,60 лв. Вие вече може да пътувате повече. Може да използвате довеждащ транспорт, да стигнете до метрото, след това да вземете метрото. Дори ако има възможност на 29-та минута да вземете ново превозно средство, до края на пътуването си, вие ще сте редовен пътник, въпреки че вашата валидация е на 29-та минута. Сега много възражения има. Нямате ограничения в когато има задръствания. Това е вариант, който дава възможност хората да пътуват за 1,60 лв. Повече, отколкото са могли до сега. До момента с 1,60 лв. Се качате в едно превозно средство, има няма задръствания, на следващото вие дупчите нов билет. В този случай, в рамките на 30 минути, вие може да валидирате и да смените толкова превозни средства, колкото искате, и след това да довършите вашето пътуване. Въпреки всичко, опциите, които даваме, са и билет 60+, за тези, които са преценили, че пътуването или вследствие на навик знаят, че пътуването им ще продължи повече от 30 минути. Има възможност да си закупите дневна карта, но отново ще кажа, за всеки, който пътува редовно в градския транспорт в София, дългосрочните превозни документи са най-удобни. Не трябва да забравяме и възможността от сега, вече повече да кажем, от година. 60+ струва 2,20. 60+ става 2,20. Може да пътуваш 59 минути. На 59-та минута, ако се качите в превозното средство и се валидирате, вие сте редовен пътник от там насетне, независимо от колко време ще ви е необходимо да довършите пътуването си. А може ли да се валидира в същото превозно средство втори път? Не може. Там трябва 60 минути да пътуваш. В едно превозно средство е редно да се валидирате само веднъж. Не е необходимо да се валидирате в този втори път. Вече, ако се валидирате втори път, ще ви изпише съобщение, че сте редовен пътник и картата вече е валидирана. Добре. Искам да напомня и за възможността за пътуване с безконтактни карти. Това е нещо, което стана изключително популярно в София. Безспорно един изключително модерен, лесен и удобен европейски начин за пътуване. С вашата безконтактна карта, часовник, смарт-устройство, телефон, само се качвате, валидирате я и вие вече отново 1 януари тази година, тази валидация ви дава възможност с билет 30+. Пътувате цял ден, колкото искате с вашата карта, независимо от това колко пъти сте пътували с безконтактната карта, в края на деня ще бъдете таксувани само 4 лева с цената на дневна карта, ако естествено вашите пътувания надвишават тази сума. Така че този начин придоби голяма популярност и вече имаме над 700 000 пътувания, осъществени по този начин в рамките на месец. Не се ли страхувате, че ще завалят обвинения, вие ми взехте повече, дръпнете се ми повече пари от картата, ще влезете в някакъв Работим, режим? Работим по този начин вече повече от години, смея да твърдя, единични са проблемите, които след намеса се решават. Но на фона на 6-700 хиляди пътувания месечно, това е пренебрежително малко. Тоест имали сте случаи, когато се дръпнат малко? Единични случаи, когато такива случаи нямаме. Има случаи малко да се забави дегленето на парите. Това са вече банкови операции, които не зависят от нас. Но се оказва много удобен и лесен начин за пътуване. И също така ефтин за този, който смята днес цял ден да използва градския транспорт в столицата. Добре. 24-часовата карта. Аналогични са и да. 24-часовата карта, 72-часовата карта. Разликата е, че може от определен час да важи. Точно така е. 24-часовата карта може да важи от определен час до следващия ден на същия час, като в тази карта евентуално би се включил и нощния транспорт, тогава когато има достатъчно добро финансиране и успеем да го възстановим. Седмичната карта... Седмичната карта има бонус 2 пътувания. Седмичната карта има, ако вие ползвате 5 дена в седмицата безконтактната карта и всеки ден вие осъществявате пътуване в рамките на 4 лева като дневна карта, то събота и неделя може да пътувате колкото искате, без да бъдете таксувани. Добре, обаче ако контрольора каже, ами съжалявам, нямате толкова пътувания, как го доказваш пред тези безконтактни... Системата работи, безконтактната карта се поднася към контролерското устройство и той може да каже дали сте редовен пътник за това нещо. Конфликти и спорове винаги може да възникнат, независимо дали пътувате с седмична карта, с ENV или с билет. Затова е важно отношението на проверяващите да е любезно, да е добро. Оттам нататък има наредби, има закони
И естествено, преди всичко се обръщам към съвестта на столичани. Добре, но аз 5 пъти съм си зареждала по 4 лева от моята безконтактна банкова карта. В събота обаче те твърдят, че ми липсва един ден. По някаква причина. Вижте, в събота вие сте редовен платец, контролера няма отношение към изчисляването на това колко пари, как да ви вземат от банковата карта в края на деня. Да, но ако да речем банката, някъде нещо се е забавила транзакцията. Да кажем, че до сега такива случаи няма, не е необходимо и да ги търсим толкова упорито. Какво правят? Искам да кажете, какво прави един пътник в такава ситуация? На кого се обажда? На кого ще се оплача? На телефон на центъра за градска мобилност. Може да се обади, може евентуално да пусне и след това жалба писмено. Всичко това се разглежда и в случая естествено има произнасяне. Сега, господин Делчев, имаше много коментари, прочели сте ги не много положителни към тази нова система и основният упрек беше дали това не е някаква скрита форма за повишаване на цените. Цените, както виждате, на основните превозни документи останаха непроменени. Нещо повече, за лев и 60 вие вече може да пътувате доста повече в рамките на столична община. Отново ще повторя, въпреки възможностите в час пик би спаднете някъде в задръстване и в забавяне, за лев и 60 може да ползвате повече градски транспорт, отколкото до сега. Отделен е въпросът, че чисто финансово системата на транспорта преживя две кризи, които се насложиха една върху друга. Ще започнем от COVID-кризата, когато пътникопотока в София имаше дни, в които беше намалял с 70%. Още не сме се възстановили от тази криза. За съжаление, това е процес, който ще продължи малко по-дълго, отколкото очакваха транспортните оператори в цяла Европа. И към тази криза миналата година се насложи енергийната криза. Увеличените цени на енергоносителите също коренно промениха картината в столицата. Затова, да, не е тайна и такива бяха и заявките с приемането на тарифната политика, че тя ще доведе повече пари в градския транспорт в София, за да можем да осигуряваме все повече и повече превоз. Ще напомня, че плановете за следващата година предвиждат отново увеличаване на общия обем на транспортната задача в столицата. Поръчени са нови електробуси, те вече са факт, които ще тръгнат по линии. Продължава работата по разширение на метрото. Тоест всички тези неща подобряват и качеството на транспорта в София и обслужването на пътниците. Има ли дългове столичния транспорт? За съжаление, системата все още има дългове. Затова е изключително важно да водим един грамотен диалог с централната власт. Чух и анонса по отношение на следващия ви гост за общините. Липсата на бюджет е проблем както за държавата, така за общините, респективно и за транспортните оператори, защото ние към днешна дата много трудно можем да си направим сметка какво ще ни се случи през настоящата 23-та година. Отново казвам, основната ни цел е да запазим обема на транспортното обслужване в София, да го увеличаваме и да го подобряваме. В това отношение столична община отделила максималния ресурс, който може в последните 2 години. Очакваме такова разбиране, отново ще повторя, да има и от централната власт. Очакваме да могат да се водят грамотни разговори на базата на числа, на базата на данни и на цени, за да можем наистина обективно да получим средствата, които са необходими, за да продължи градския транспорт. Така както е навсякъде. Компенсации за електротранспорта, за автотранспорта, за метрополитен, такива каквито са, за да покрият поне цената на енергоносителите. Може ли да кажете, ако до средата на годината няма правителство и няма бюджет, как ще се отрази това на градския транспорт в София? Аз мисля, че това ще се отрази зле на цялата държава. Надявам се, отново казвам, да има разум, да има грамотни решения, за да не поставяме гражданите в ситуация. Отново ще кажа, що зависи от нас. Преживели сме доста трудни моменти в общуването с централната власт. За тези 2 години градският транспорт в София не е спрял да работи дори в най-тежките времена. Ще пускате ли нови бус ленти, защото това всъщност работи в полза на билетчетата? Точно така, работи се по обособяване на нови бус ленти. Това беше станало и в последната година. През тази година също предстои. Важно е да се каже, че на базата на данни, получени от системата, са оптимизирани всички линии в градския транспорт. Там, където е възможно, те са ускорени.
Надяваме се, е важно да говорим за валидациите в градския транспорт. Това не е нещо ново за столичани. Всички, които са пътували последните повече от 15 години в метрото, са свикнали с този процес на валидация, било то на пластика, било то на билет с код, така че това не е нещо ново. Както всички пътуваме в метрото, така е добре да пътуваме в наземния транспорт, за да може да се събере на така сериозна база данни, от която да започнем постепенно да правим изводи за навиците на софиянци. Това е най-точният начин, за да можем ние последователно да подобряваме обслужването, да подобряваме маршрутите, да подобряваме и разписанията. Добре, времето ни и съм убеден, че системата е добра, работеща, е въпрос на седмица-две столичани да свикнат с новите неща, защото те са хубави. Да, на 9 ще ви слуша транспортната комисия в Общинския съвет. Имаме какво да разкажем. Надявам се нещата да ще стават. Ще ги посъветвате ли да върнат картата за една линия заради това напрежение, което се създава в годината на кметските избори? Не бих си позволил да взимам решения конюнктурни, само защото идват местни избори. Разбрах ви. Това обикновено е грешка. Разбрах ви. Бях много впечатлена, че има карта за родители с децата в 2 години. Да, това е също един продукт, който се радва на 10 лева за сериозна, на сериозен интерес. Да. Добре, много ви благодаря. Ще ви очаквам благодаря отново. Останете с нас след малко.